Ще ходим на лов за динозаври. Айде. Бах ти бедния, съм имам само един динозавър и той дори не е хищник. Да ти с... бах ти пищофа, ай, правим го. Ще ги разкъртим. Ко става пич? Ай, как се стреля? Yes, baby! Ти умра, бах ти бедния се. Ко? Ко той? Това ги привлечам? What the fuck? Не ми го взимай! Не, динозавър! Fuck yes, shit. Взеха ми динозавърчето. Мразя този космически кораб. Добре, айде се стигнем. Добре, хора, здравейте! Днес ще направим един странен геймплей на играта Carnivorous, в където... Утка мога да се удави. Окей. Където ще убиваме динозаври. Започваме. Това клип ще го снимам с мобизен. Не знам защо. Умам си... Ко? Там има патици. Аре ги уби ме. Кой бе? Ко? Добре, имаме си мапче. Мале, наблизо няма динозаври. Ко правим се? Тревога. Погледнете картата, къде ме заведе. What the fuck? Чакай, сторим се, че видях динозавър. What the fuck? Чакай съм с... Това правих съм. Браво. Сега отиваме напред. Този динозавър къде седя, не? Той трябва да е точно пред мене. What the fuck? Ай, съм махня така. Тако се стреляме. Тихичко. Той трябва да е точно тук на холми. На холма трябва да е тук. That's no possible. Поглед. Още малко напреди. Фак! Без да исках стрелнах. Няма да ми избягаш, не и сега. Ела ми тук. Къде? Къде отиде? Напреде. Мале, ще ми избяга. Не, няма да успее, ще го привлека. Хайде! Виждам го! Ще изкачам мусала. Айде. Добре. Скачих и мусала. Това е важното. Къде отиде? Опа. Както иде. Здравей, ще направя хедшот. То си ще да мере, то си е хакер. Динозавър хакер. Нямам патрон. То заради той ли бе? Който е? Кой е? Пак ли ще ми вие самолет, бе? Няма, мудра. Нищо. Пак е да самолет? Откъде? Този път няма да го позволя. Къде? Това? Не. Къде е, бе? Този живот е скучен. Мразя си живота. Време да се удавим. Така. Започнахме да се давим. Това е важното. Без това нямаме патрони, няма с кой да ги целим. Тук дали мога да се извадя пищова. Добре. Надолу латка. Надоличко. Малето ни сме адските. Майко. Сирана работа. Гледай го. Виж го къде е бягал. Виж го. Бах ти мизерника. Набих му 50 куршума! Погледни, даже остави го кръв. Няма да се разверим така, приятелче. Приятелче, аз искам само да поговорим. Приятелче, ела да поговорим. Искам да ме... Котко! Ти то кървиш? Намерих батото на Шрек! Време да се... Шрек ми влечам. Много странно. Нещо ми се е развалил микроскопа. Да, микроскопа. Много умно. Шрек! Съни кажа, че динозавър... сега разбирам къде са всички хищници. Ма Шрек ги е изял. Толкова е просто. И сега ще го намеря. Защото той ме е изял манчета. Къде е Шрек? Къде? Търси го. Ще го намерим. Хайде, ние можем. Мали, в тая мъгла как ще намеря? Са тия следи.
И тук някой гъти киркчета те прави. Какво? Състезание без мен? О, сега. Видя ли какво правиш? Видя ли какво стана с тебе, когато правиш състезание без мене? Ами, смъртайчо. И сега ме заведи тука. Време е за... Как? What? Уха! Мале, тук е върха. И падам. Ауч! Аз искам да убия Тирекса. Удриш мой тимейт там. Още малко. Ще изкачим Еверест. Еверест. Изкачихме. Не, това е по-високо, нали? Всъщност. Невъзможно да го изкача. Но, я чакайте. Айде! Репомните. Ами имам идея. Ко? Не! Fuck you! Добре. Дайте ми амуниции, бе! Как е? Този живот вече не ми харесва. Той беше много леко падане. Окей. Няма спирам клипа на пауза и този път. Защото състезанието свърши. Здравей. Това слънце или луна? Слънце. Да съм. Нямам си никаква идея. Ей, господин птица! Кажи ми на къде отиде приятеля ти? Аз всъщност не приятелите. Аз търша Шрек. Кажи ми къде е? Къде са Диана? Вау, тя изчезна. Наистина изчезна. Не. Ето сте, господин птица! Чеща... Не, благодаря. Няма гледам никакви по... Добре, мразя тази игра. Yes, baby! Сега ще ходим на лъв за този динозавър. За двата. Не. Искам да е оригинален клипа, моля се. Не. Искам с този пищак. Не, искам... имаме снайпер, добре. Има ново оръжие. Значи имам дете играта, но това ще е само геймплей, а не поредица. Мале хора, погледнете колко динозаври има до мене. Мале, така са 50 динозавра. Ами... Тук е много яко е. Който видя първи, той ще мре. Не търсате. Ето тебе. Трябва да се приближа още малко. Още. И бам! Не! Тук ела. Ела тук. Динозавър тук. Бързо ела тук. Дори да си хвърли го следи. What the fuck? Май съм чул да се удавиш. Какво? Къде отиваш, бе? Мразя тази игра. Не мога да убия никой. Направо ще се убия себе си. Само аз ли съм го хиля? Ще ти шитам и играта ще ти шибам. Добре, време е да играем на Survive. Кой ще рече това? Бах ти пищака! Кое? Кой искаш, бе? Мале, аз ги ланшотвам! Омага! Къде е следващия? Ти ли? Миснахта. Опа. Шит. Убих я. Вау. Не! Yes. Шит. Така. Мале, как ги правя, бе? Омага. Двама! Те са... Обсъдай. Опа. Искам едната. Още 4 секунди. Ойде! Не. Край, джиджи. Аз бях до тука. Хай! Окей. Това е много трудно. Мале, как оцелявам? Не, те са 3. Не знам дали виждате, но те са 3. Не!
Добре, справихме се някъде. Айде пак се пробваме. Това е много яко. Как така по време на клип ще ми пускаш тъпи реклами? Вау, оня там се разхожда между другото. Няма толцина, бе. Гледай го в реката. Това е пътото на Шрек. Ако аз съм Шрек. Ами какво правим, ако аз съм Шрек? Сталото пристига! Сталото динозаври! Хедшот? Хедшот? Това беше чист хедшот, омага! Как така не умря? Някой извън кадър да гледа. Публика? Няма публика? Окей. Не ми е трябвала! Обсъдай. Казах обсъдай. Как? О! What you? Окей. Yes, майка. И това ще го убия. Как не те убих? Я лягай на земята бързо. Добре, една те направих поне. Какво? Как? Маля съм натът, можех да го убия тоя. Омага. Ще рич квитна с малко. В момента съм се влязал в колекцията пред динозаврите, които съм убил и сега нямам търпение да ги погледна. 3, 2 с камерата. Какво? Окей, 3, 2, 1. Кой се... Кой? Какво? Що? Не. Ко? Не. Динозаври? Или са от препарирани състава, нали? Не препарирани. Или просто съм сънувал. Не. Това не е възможно. Да, добре хора, толкова с паузирането. Това беше всичко този клип. Един геймплей направихме. Дано да ви е харесал. Ако е така, палец нагоре. Абонирайте се. Споделете видео с някой ваш приятел и оставете коментар. Аз бях GoxGamesBG и до следващия път.